С ново летище, южният израелски курорт Елат се надява да привлече милиони чуждестранни туристи. За зимния сезон основната таргет група ще бъдат източноевропейците. Рекордните 3 милиона и 600 хиляди чужди туристи са пристигнали в Израел през 2017 година, наливайки 5,5 милиарда долара в икономиката на страната. Но 3/4 от тях избират Йерусалим, докато Елат, разположен на Червено море, е предпочитана дестинация за израелските туристи. Това сега е на път да се промени. Курортът бе пренебрегван главно заради трудното от транспортна гледна точка стигане до него. Но тази година ще бъде открито завършеното международно летище Рамон, което ще има годишен капацитет от 2,5 милиона пътници, с възможност за разширяване. Летището, което се намира на 18 км от самия град, ще замени старото Овда, което занапред ще се използва само за военни цели. Летището е необходимо за Елат и за цял Израел. Ще се превърне в новата врата към Израел. То ще бъде алтернатива на международното летище Бен-Гурион с капацитет от около 2 милиона пътници от вътрешни и международни полети. Възраждането на курорта започна през 2015 година, след като израелското правителство и хотелската асоциация на Елат предложиха на авиокомпаниите по 70 долара за превозен пътник от чужбина до летище Овда. Данъците и таксите бяха отменени за период от 3 години, за да се поддържат ниски цените на самолетните билети. За последните 3 години имаме ръст от 50% в туристическите услуги, което е удивително. Хората обичат Елат, можем само да си мечтаем за такъв ръст в броя на туристите от година до година. Очакваме още повече да растем в бъдеще. Повечето нискотарифни авиопревозвачи предлагат полети до Елат от различни точки, като Цюрих, Мадрид и Прага. Ryanair, например, ще добави 15 полета от чешката столица до израелския курорт през тази зима. Докато за западноевропейците Канарските острови са по-близо, Елат може да се превърне в предпочитана дестинация за туристите от Централна и Източна Европа заради краткото разстояние до него.